На въпроса дали Бог причинява злото, аз искам да отговоря с мои думи. Не, Той не причинява злото. Той е доброто. Самият Той е доброто. Защото Той остави своя трон, остави своето царство, небесно царство и слезе за нас в бебешка плът, за да се застане като наш, да приеме нашите болки, да приеме нашите мисли и всичко човешко да се изгради в него и на самия кръст да остави всичко човешко в кръста и да даде божественото върху човека. И аз вярвам, че Бог е този толкова, който много ни обича и Той плати огромна цена. Огромна цена, ние сме изкупени, Той е нашия адвокат, Той е нашия спасител, така че Бог не създава злото, но има другия, който създава злото и Той е самия дявол и Той внушава на човека злото и чрез Бог Той се оправдава, Той го имитира, но Той е имитатор и лъжец. Бащата на лъжата и измамата е дяволът, но Бог е добър и Той толкова много ни обича и Той никога няма да ни остави, ако го потърсим. На въпроса Бог дали причинява злото, мога да отговоря само така. Бог никога не причинява зло на никого. Бог просто се оттегля в момента, защото Той е толкова много добър, любящ баща. Той може да се оттегля в момента и да ти даде избор винаги да избираш, дори в трудните моменти, защото Той никога не идва да нарани човек. Той идва винаги да помогне на човек. И Той ни дава право на избор дори в трудния момент. Ако ние извикаме към Него, Той винаги ще се отзове, Той винаги ще ни помогне. Но когато ние не се отзоваваме към Него, когато не го търсим редовно, Той просто се оттегля от нас и ни оставя да имаме право на избор. А когато ни изостави Бог, тогава става много трудно и тежко за всеки един, защото се чувстваме самотни. И всички знаем, че има един, който е като ридаещ лъв, който обикаля навсякъде и чака всеки момент да нападне. И ние знаем кой е той. Това е дяволът и затова ние дори в трудните моменти трябва да потърсим Бог в момента и ако извикаме към Него, ние ще бъдем винаги спасени. Но Бог никога не затруднява човек, Той никога не дава болка на човек, Той не създава болка. Той просто е един любящ баща и иска във всеки момент ние да се обръщаме към Него. Той никога няма да направи зло. Той вижда нашите помисли, Той вижда нашите отношения към Него. И когато ние се оттегляме от Него, Той просто се оттегля и ни изоставя. И когато ни изостави, ние можем да попаднем в най-големите трудности. Затова искам да кажа, никога да не се отделяме от Бога. Нека дори Святия Дух винаги да бъде с нас и нашите ангели небесни. И винаги да бъдем в момент на очакване, защото само да се отделим в миг на око и дяволът може да ни срази. Затова трябва да бъдем готови и да очакваме нашия Господ Исус Христос и да отговаряме на Него. Здравейте, брати и сестри! Знам, че всеки си задава въпроса дали Бог причинява зло. И аз днес ще ви отговоря на въпроса. Не, Бог не причинява зло. Първата причина е, че Бог нямаше да даде Сина си Исус Христос да умре на кръста, да усети толкова много болки и кръвта му да капеше и да беше бичуван и да чуи толкова много неща от тези войници, които му се подиграваха на среща. Той изтърпя всичко заради нас. Така че Бог не причинява зло. Бог е любов и ви обича. Благославям ви!